Уважаеми български граждани, колеги депутати, предлагам ви от този момент до края на изслушването, а и до престоя на господин министър в Министерство на вътрешните работи, да не вярвате на нито една негова дума. И сега ще ви кажа защо. Изказването ми е лично обяснение, господин Ананиев. Я не ми дръж сметка. Имам право по правилник, ще ми държи сметка защо се изказвам.